Как да преодолеем нарцистична връзка? Няколко препоръки. Първата е да се стигне до осъзнаване вместо самообвинения. Не си мислете, че вие сте се провалили в тази връзка, че вие сте претърпели поражение, че вие не сте направили нещо както е необходимо, както трябва. Обикновено това е осъзнаване, въпреки внушеното чувство за вина от нарцисиста. Защото той през цялото време ще ви кара да си мислите, че вие сте темата, вие сте проблема, вие сте тази или този, които са се провалили и по ваша вина се разпада връзката. Тук е много важно да не се самообвинявате. Освен това, имайте предвид, че това е сценарий. Нарцистичната връзка е сценарий, в която вие ще бъдете губещи в ролята на емпат. В тази игра правилата постоянно се променят, при което остава позицията само на губещия. Има непредсказуемост, има обвинения, има внушено чувство за вина и усещане, че губите себе си. И наистина в тази игра вие сте губещите. Емпатите са губещите. Втори вариант няма. Освен това, следващата стъпка, за да преодолеете нарцистичната връзка и нарцистичните връзки, защото е вероятно те да са няколко във вашия живот, особено когато не сте работили с експерт върху вашите травми, с които привличате като магнит токсични личности и нарцисисти. Втората стъпка е да работите за ясни граници. И това не е теоретична постановка. Тук е важно да седнете и да разпишете вашите граници. Какво може с вас, какво не може, какво е важно за вас, кои са вашите ценности и какво вие няма да толерирате. Това е изключително важна самоосъзната стъпка, която ще ви помогне да преодолеете нарцистичната връзка и да постигнете собствено освобождение. Третата стъпка, която е необходимо да направите, е да осъзнаете, че сте във вътрешна зависимост. Как става това? Разберете, осъзнайте, дайте си сметка, че много често хората остават в токсични връзки поради емоционален глад. Какво означава това? Чрез нарцисиста, чрез неговия контрол, чрез всички негови манипулативни игри, вие сте загубили вероятно голяма част от своите интереси, загърбили сте приятелства, хобита, занимания, които са ви носили радост, удоволствие, чувство за лекота и, разбира се, сте забравили собствените си потребности, защото сте се превърнали в обслужващ персонал на нарцисиста. Така че върнете се към себе си, фокусирайте се върху себе си, от какво имате нужда, кои са вашите любими занимания, какво ви е радвало преди и какво ви доставя удоволствие, истинско удоволствие, извън връзката с нарцисиста, извън неговите правила, извън неговите ограничения и извън неговия контрол. И последно, най-важното условие – потърсете коуч, потърсете терапевт, който е експерт по темата. Защото травмите, които носите в себе си, травма на отхвърляне, травма на изоставяне, страх от самота, няма как да бъдат преодолени самостоятелно. Не се колебайте да ме потърсите за лична консултация, за да работим върху вашия личен казус. С вас беше Наталия, коуч, ментор и консултант по личностно развитие.